Новините на телевизия Шумен започват. Добър вечер, уважаеми зрители. Аз съм Диана Нинчева. В началото вижте по-важните теми в емисията ни накратко. Населението на Шумен намалява наполовина през следващите 50 години. Очакванията са през 2071 година в града да живеят малко над 41 000 души. Община Шумен ще предложи доктор Парашкева Вичева да влезе в тричленния съвет на директорите на многопрофилната болница за активно лечение. Заместник-министърът на земеделието Георги Костов се срещна с производители от Шуменския регион. Той разясни схемите за директни плащания в кампания 2015. Започваме с една тревожна тенденция. Населението на Шумен намалява наполовина през следващите 50 години. Това показва прогноза на местното статистическо бюро. Причините са застаряване, ниска раждаемост, висока смъртност и емиграция. Ако сегашните темпове на депопулация се запазят, очакванията са през 2071 година в областния център да живеят малко над 41 000 души. През последните 5 десетилетия населението в Шуменска област намалява с повече от 62 000 души и този процес продължава. Прогнозата е за периода от 2015 до 2071 година населението на региона да намалее на близо 102 000 души. За съпоставка, в средата на 80-те години на миналия век, имам предвид 86-87 година, само в град Шумен населението е било 108 000 души. Поред прогнозата, населението на областта се очаква да намалява с повече от 1300 души средно на година и до края на 2071 година ще е с близо 42% по-малко спрямо прогнозното на население към 31 декември тази година. Тази негативна прогноза касае не само нашата област, а и останалите области и страната като цяло. Тя всъщност засяга всички общини, включително и областния град. Предполагаме, че през 2071 година тук в град Шумен ще живеят не повече от 41 000 души. Най-слабо засегнати от негативните демографски процеси ще са общините Никола Козлево, Каолиново и Венец. Следват общините Върбица, Каспичан и Нови пазар с спад по-нисък от средния за областта. Очакваната демографска картина е най-неблагоприятна за общините Хитрино, Шумен, Велики Преслав и Смядово, за които прогнозният спад е по-висок от средния за областта. Сега към редовното заседание на Общинския съвет в Шумен. Община Шумен ще предложи доктор Парашкева Вичева да влезе в тричленния съвет на директорите на многопрофилната болница за активно лечение. Предложението ще бъде направено на извънредното общо събрание на болницата, насрочено за 15 април. То е свикано от министърът на здравеопазването като мажоритарен собственик на лечебното заведение. С почти пълно мнозинство съветниците решиха да подкрепят смяната на борда на директорите. С пълно единодушие общинските съветници одобриха предложението на адвокат Генчо Катев за представител на община Шумен съвета на директорите да бъде лансирана доктор Парашкева Вичева. Кандидатурата ѝ ще бъде официално издигната от представителя на община Шумен в общото събрание на акционерите в МБАЛ доктор Стоян Обретенов. Предлагам нашия представител на общото събрание да предложи за член на съвета на директорите доктор Парашкева Вичева. Аргументите ми за това са следните. Значи първо, Вичева е известен и уважаван лекар и специалист. Също има организационни качества, тъй като това е ръководител в областта на медицината, това е около 2,5-3 член на съвета на директорите на същото заведение. Доктор Обретенов бе упълномощен да гласува за освобождаването на досегашния съвет на директорите на МБАЛ. Той ще може да гласува по своя преценка за двама от новопредложените членове и за доктор Вичева като трети член на съвета. Решението на Общински съвет ще бъде изпратено още днес до Министерството на здравеопазването, за да може то да се запознае с него и да го има предвид при упълномощаване на представителя си как да гласува на общото събрание на акционерите. Шуменския общински съвет не успя да приеме мерки за ограничаване популацията на бездомните кучета. В днешната сесия съветниците разгледаха отчета за свършеното от специално създадената работна група. След остри дебати обаче решението по въпроса беше отложено за следващия месец. До тогава изводите на работната група трябва да се трансформират в конкретни точки, които да бъдат гласувани от съветниците. Изказванията на висок глас тръгнаха от намерението таксата за отглеждане на куче да скочи от 5 на 50 лева. Пръв отношение взе доктор Валентин Атанасов, който заяви, че никой стопанин на четвърногу няма да плати такава сума. Искам този данък да се остане на следните нива, да не мърда,
а да се повиши събираемостта, тъй като приходите от събираемостта ще бъдат много повече, отколкото увеличението на данъка на 50 лева. Адвокат Генчо Гатев, който бе част от работната група, обясни, че увеличаването на таксата е единственият механизъм за ограничаване на популацията. Той се аргументира, че броят на бездомните кучета расте заради изхвърлените от хората животни на улицата. Целта на завишената такса е гражданите да кастрират четириногите си любимци, което ще ги освободи от налога. Въпреки намаляването на популацията за известен период от време, след това тя започна да се увеличава. Няма как да стане това увеличаване по друг начин, освен с допълнително, да кажем, подхвърляне или оставяне на кучета, които са приход от кучета, отглеждане от гражданите. Основният проблем, който поражда популацията, независимо какви мерки предприема общината, това е нерегламентираното размножаване именно на домашните кучета. С друго свое решение, съветниците приеха да сключат договор с Сдружение Надежда за животните за ползване на кучешкия приют през следващите 10 години. Организацията ще взаимодейства с община Шумен по програмата за овладяване на популацията на безстопанствени кучета. Финансирането остава както до сега – 60% от германските спонсори и 40% от общинския бюджет. Продължаваме с новините. Сплачище е скъсало захранващ водопровод, който обезпечава с питейна вода 2/3 от квартал Дивдядово. Това е причината миналия петък, събота и неделя части от квартала да бъдат с нарушено водоподаване, информацията от ВИК Шумен. Във ВИК получили сигнала за аварията в петък. Активизирало се заради обилните валежи свлачище, скъсало водопровод, захранващ 2/3 от Дивдядово, обясни главният инженер дружеството Красимир Марков. Същността на аварията е изцяло нарушаване на целостта на този водопровод, а не само някакъв теч, който търпи отлагане. Започнахме веднага действие по отстраняването. Там, където беше аварията от водата, която беше се натаила под водопровода, вече нямаше здрава основа и се появи втора авария в събота. Продължи се работа в неделя, връзвайки водопровода, той пак аварираше. След 3 дни работа, техниците са успели да преодолеят свлачището с полиетиленова тръба, прокарана успоредно на трасето. С този диаметър се надяваме да обезпечим квартал Дивдядово в тая част, в която той получава вода, именно от този водопровод. Така че се надяваме трайно да сме решили въпроса. Въпреки че за момента водоподаването на квартал Дивдядово е осигурено, инженер Красимир Марков подчерта, че трябва кардинално решение на проблема. По думите му, свлачището продължава да работи и да създава опасност за водопровода. Още от деня, заради очакваните валежи от дъжд, кметът на общината Красимир Костов издаде заповед до кметовете на селата да организират наблюдението и охраната на водоемите на тяхна територия. Разпоредено е да се поддържат минималните водни нива в язовирите. Освен това, трябва да бъде прочистена 500-метровата зона на речното корито след язовирната стена от прорасли храсти, дървета и от битови отпадъци. Постоянното наблюдение на притока в язовирите е сред приоритетните задачи. В заповедта е регламентирано задължението на кметовете да предприемат прочистването и на речните корита и дерета, както и да запознаят населението с превантивните мерки за недопускане на бедствена ситуация. Кметовете трябва да запознаят хората и с необходимите действия при подаване на сигнал за очаквано повишаване на водните нива. Продължаваме с полезна информация за земеделските производители. От тази година за първи път се въвежда лимит при директните плащания за фермерите. Досегашната практика едри земеделски стопани да получават субсидия над 1,5 милиона се преустановява. Това предвиждат последните промени в селскостопанската политика, засягаща директните плащания. Новите правила бяха разяснени по време на среща на заместник-министъра на земеделието и храните доцент Георги Костов с фермери от региона. Във форума участваха заместник областните управители на Шумен Петко Шаренков и Селиме Кърджалиева. Презентации относно условията за финансово подпомагане от държавата и от европейски фондове пред аудиторията представиха експерти от дирекция директни плащания и промоции при Министерството на земеделието и храните. Ето и мнението на заместник министър Георги Костов за започналата успешна информационна кампания. Смятам, че като цяло нови новости, които се представят, се приемат с разбиране и даже с задоволство, което за мен е една добра оценка на усилията на Министерството. Това е така накратко. Вие ще чуете и сега, че винаги има някой, който
е недоволен. Но недоволство идва не сякаш от новите неща, които, а от нещо в миналото. А в миналото наистина имало и много така доза несправедливост, нека така да го кажа. Какви проблеми ги вълнуват? Споделят ли ги с вас? Вижте, слава Богу, имаме диалог. Нали? А сега да обобща проблемите, всяка една среща продължава по 4 часа. Около час и половина са презентациите и 2 часа и половина след това въпроси. Даже не ми е по силите да си спомня всеки какво е питал, но неотговорените въпроси са минимален брой и те имат възможност да получат отговорите след това по интернет или директно, тъй като сме си ги записали, има отворен сайт на Министерството точно за тази цел. Според схемата за единно плащане на площ, бюджетът на кампания 2015 е в размер на около 306 милиона лева. Подпомагането се базира на хектар допустима земеделска площ, върху която земеделският стопанин извършва дейност и която ползва на правно основание. Плащанията по схемата се намаляват с 5% от онази част от сумата, която надвишава левовата равностойност на 150 000 евро. Шуменският филиал на Националния археологически институт към Българската академия на науките чества 40 години от създаването си. По този повод се проведе научна конференция, посветена на работата на специалистите от Шумен през годините. На честването присъства и ръководството на Националния археологически институт към Българската академия на науките. Работата на Шуменския филиал през годините се отличава със значим научен принос. Десетки изследвания, статии в наши чужди издания, форуми и конференции отчете ръководителят на ведомството доцент Стела Дончева. Има резултати, с които наистина можем да се похвалим. И всичко това благодарение на подкрепата и не само финансова, но и морална и във всяко едно отношение от община Шумен. Разширяване на дейността на шуменския филиал. Тази задача се постави директорът на Националния археологически институт към БАН, доцент Людмил Вагалински. Филиалът ни работи за района, за региона вече 40 години и смея да твърда, че е полезен преди всичко за сърцето на средновековна България, именно този район на Североизточна България. И разбира се, оттам вече в цялост и на страната. Според доцент Вагалински, българската средновековна култура има нужда от по-голяма публичност. Крачка в правилната посока биха били изложби и публични лекции на археолозите, които да представят резултатите от проучванията. Активна трябва да е работата с децата. Посещенията на музеи трябва да са включени в учебните планове. Шефът на института подчерта още, че е време да започнем да рекламираме богатата и интересна българска средновековна култура тук на място в България. Помощта, разбира се, на Министерството на културата, там очаквам тяхната логистика, а не само да пътуваме по света и да твърдим, че правим голяма реклама. Тук да дойдат парите, тук да се късат билетчета, не в Лувъра по 12 евро билетче. Защото не е хубаво да сме само донори и да разчитаме на една, как да кажа, реклама тук, в България. Заместник кмета Живка Тонева поздрави археолозите по повод празника и им пожела упорита и ползотворна дейност. С разкопките, с научните трудове, които бяха издадени, ни дават основание да направим тази оценка, че филиала в Шумен е една авторитетна структура в рамките на Националния археологически институт. Живка Тонева предложи филиалът да инициира национални чествания в Шумен по повод 1335 години от създаването на българската държава, като община Шумен ще подкрепи инициативата. Идеята беше приета и тепърва ще се уточнява как да се случи организацията. Шумен отбеляза Денят на Тракия. На 26 март преди 102 години по време на Балканската война е освободен Одрин и денят носи името на Тракия. С песни и танци в читалище Боян Пенев шуменци отбелязаха Деня на Тракия. Празникът 26 март е дата, която е от нашата история, от 1913 година, когато Одринската крепост пада, с което тракийци всъщност са вече свободни. С поднасене на цветя потомците на тракийски бежанци и жителите на квартала засвидетелстваха признателност и почет към тракийците, основали и дали името на родината си на шуменския квартал.
Завършваме с информация за добрата работа на полицията във Велики Преслав. Благодарствен адрес е изпратен до началника на управлението в Старопрестолния град Румен Симеонов. На 17 март е получен сигнал за кражба на портмоне с 160 лева, документи и вещи. След бързата намеса на полицейския екип, портмонето е намерено, иззето и върнато на 59-годишната му собственичка, без никакви липси от него. По този повод кметът на община Велики Преслав, Александър Горчев, е изпратил благодарствен адрес до началника и екипа, работил по случая. И в края на емисията поглед към по-важните теми от 26 март. Населението на Шумен намалява наполовина през следващите 50 години. Очакванията са през 2071 година в града да живеят малко над 41 000 души. Община Шумен ще предложи доктор Парашкева Вичева да влезе в тричленния съвет на директорите на многопрофилната болница за активно лечение. Заместник-министърът на земеделието Георги Костов се срещна с производители от Шуменския регион. Той разясни схемите за директни плащания в кампания 2015. След малко продължаваме с прогнозата за времето, след нея са и спортните новини. Останете с нас! Bye-bye.